Добър ден, любимите приятели! С вас пак вашия доктор Ко. И днес ще говорим за една супер гореща тема – женските оргазми. Как да докараш своята жена да вика, да стене, да се наслаждава. Има начини за това. Не знам, знаете ли го или не, но само 1/3 от жени изобщо получават оргазъм. 2/3 жени не получават оргазъм. 2/3 жени. 94% от жени получават само клиторин оргазъм, което е само клиторин. И ти толкова работиш там отвътре, а то няма за какво. Тя нищо не получава. Така че основният фокус на мъж в секса, това е женския клитор. Ти го стимулираш, ти го галиш, ти го пъшкаш, ти го въртиш, ти го все едно да искаш да изкараш огъня от него. И ако въпреки всичко това не се получава, за щастие има учени, които правят новите разработки и те разработиха един нов продукт. Се казва Durex Intense. Това е едно вълшебно гелче. Загряващо гелче. Слагаш 1-2 капки на клиторчето и правиш с това нещо масаж. Разтриваш клиторчето, играеш с него. И става то горещо, то студено, побива тръпки. Едно много силно преживяване и много приятно усещане. Става супер лесно да получи оргазъм своята жена и тя остава доволна, казва: "Вау, как го направя?" Ти казваш: "Имам си тайни." Не забравям, знам, че много млади хора ни гледат. Аз съм винаги за 100% безопасен секс. И молбата ми: използвате презервативи. Това е супер важна част. Ако не ви е приятно, има специални интенс презервативи, които подсилват още повече усещания и секс става по-приятен и безопасен, което е ужасно важно за вас, децата, и за младите хора, и не само за младите. И който иска нещо по-забавно, по-интересно, има един вибриращия пръстен, може да го пробваш. Той вибрира загадъчно и може да вибрира и при жена, и при мъж, така че ще ви е забавно със сигурност. Пазара се развива, новите продукти се получава, жената оценява мъжкото и докара до оргазми. И след това те гледа като влюбен кокер шпаниел. Какво беше то? Направи го пак. 1-2 капки от вълшебния еликсир Intense Durex и ти си готов. Направи щастие на своята жена.